Твой ден продължава. Работодателите настояват за генерална пенсионна реформа, защото разходът за пенсии отваря все по-голям недостиг в бюджета. Делът на пенсиите достига около 60% от данъчните приходи. За това бизнесът предупреждава, че България върви към британския модел на базова пенсия и друга част, която да се определя от инвестиции и пенсионни фондове. За това необходима ли е реформа в пенсионната ни система и ако да, каква? Поканихме моите следващи гости, бивши министри на труда и социалната политика, Христина Христова, която е тук при мен в студиото, и господин Хасан Адемов, който пък е на проекта ни линия от разстояние. Го включваме. Здравейте, господин Адемов. Здравейте на вас, на вашите слушатели и на вашите съвсем. Да. Здравейте. Давам думата първо на дамата в студиото. Госпожо Христова, имаме ли нужда наистина от промяна в пенсионната система? Като казвам промяна, говорим очевидно за кардинална реформа, така я наричат от бизнеса. И каква? Може да се каже, че нашата пенсионно-осигурителна система е сравнително нова. Имаше реформа през 2000-та година, минаха 20 и няколко години, а показаха се и много дефекти по обективни и субективни причини. Очевидно е наложително, направо задължително анализ и няколко неща, които вече са назрели за промени, трябва да се направят. Дайте да ги изброите, тези, които според вас трябва да се случат. Например, не трябва повече да се прави преизчисляване на пенсията по административно-политически причини, без да се взема предвид основния осигурителен принцип, да се гледа осигурителното право на човек. Последните 5-6 години се направиха такива неща. Особено интензивно се увеличаваше минималната пенсия. Това доведе до доближаването и до средната пенсия, до много лоши последици, намаляване мотивацията за осигуряване. Да не говорим, че доведе до деформации, просто деформации. И разбира се, има си една голяма обективна причина. Това е демографската ситуация, демографската криза в България. То проблема в пенсионните системи е и в целия Европейски съюз. Стигнахме вече до много сериозно положение с финансовата устойчивост. Тази година почти 22 милиарда са необходими за пенсии. Половината от тях, 10 милиарда и половина, ще дойдат от бюджета. Започва да се появява и едно такова глобално противоречие между поколенията у нас. Това са огромни средства, които биха могли да се използват за здравеопазване, образование, култура, сигурност и така нататък. Така че има какво да се погледне. Разбира се, стои си дебата и за степента за нивото на осигурителната тежест. Това е много деликатна, много голяма тема. За състоянието на втория стълб, на който се възлагаха големи надежди да допълва пенсията от солидарния стълб. Много неща, които трябва да се анализират и трябва да се променят. Добре, господин Адемов, вие какво мислите? Необходима ли е реформа? И ако да, каква реформа? Такава генерална реформа или нещо, което през поправки в закона от депутатите да свърши работа? Очакванията и на политици, и на обществото като цяло са в посока на това да има финансова устойчивост на пенсионната система от една страна и от друга страна адекватност на получаваните пенсии. Това е важно, защото в крайна сметка към пенсионната система са отправени погледите на всички български граждани. Като говорим за пенсионна система, разбира се, имаме предвид и държавното обществено осигуряване. Като на държавното обществено осигуряване на практика бенефициенти са всички български граждани, като започнем дори от преди раждането, защото държавното обществено осигуряване плаща обезщетение преди раждане, плаща и за починало осигурено лице, ако щете. Така че очакванията към пенсионната система са изключително сгъстени и колкото повече става тежка икономическата и финансова ситуация в света, в Европа и в България в това число, толкова погледите се обръщат и към тази система. 2000-та година беше извършена сериозна параметрична реформа, като основните принципи, които бяха заложени тогава, бяха принципите на солидарността, на адекватността на получаваните пенсии. Тези неща през годините по някакъв начин бяха изкривени и очакванията
да се получават адекватни пенсии, на практика не се сбъднаха в пълен размер. Сега, за да се направи цялостна пенсионна реформа, означава, че трябва да се тръгне от всички параметри. Имам предвид това, което каза госпожа Христова. Демографската картина на този етап не е подходяща за този размер на пенсиите, защото коефициента на хората, които работят всъщност и които 100 работещи издържат 71 пенсионери в момента, към 2050 година това съотношение може би ще бъде 100 работещи да издържат 100 пенсионери. Така че всички тези проблеми трябва да бъдат огледани и този анализ, за който говорим в момента, в правителствена програма е записано, че до 30 юни трябва да бъде извършен този анализ, трябва да отчете всички тези фактори, защото за финансовата устойчивост и адекватност на получаваните пенсии има два много важни критерии, за които намекнах. Един е коефициента на вътрешна зависимост, т.е. каква е кохортата на работещите и колко от работещите, колко пенсионери издържат. От друга страна, коефициента на замесване. Що се отнася до коефициента на замесване на доходите от труд, този коефициент в България в момента с увеличението, което съвременното, което се предвижда от 1 юли, ще бъде някъде към 69,7%, което означава, че това означава, че ако си получаваш 1000 лева заплата, да получаваш 70%, 700 лева пенсия. Говорим, разбира се, за средни размери. И като говорим за средния размер на пенсията, вижте какво казва статистиката. Статистиката казва, че през последните 5 години на практика средната пенсия се увеличила 2 пъти. Минималната пенсия през последните 3 години се увеличила от 300 лева на 580 лева, ще бъде от 1 юли. Тоест всички тези увеличения имат своята цена. Въпросът е по какъв начин обществото, политиците и експертите ще се обединят около мерките, които за определената цена, която плаща обществото, да има съответен размер на получаваните пенсии. Защото вижте, това, което казва Министерството на финансите в своята 3-годишна финансова прогноза, е, че за годината 2024, 2025 и 2026 с осъвременяването, които са предвидени по швейцарското правило, се предвиждат допълнително към тези 21 милиарда и 7-800 милиона, които са заложени на бюджета за 2024 година, са необходими допълнително 5 милиарда и половина лева, което представлява сериозен натиск върху публичните финанси. За да могат да бъдат решени... Финанси, от друга страна обаче да разсъждаваме и над хората, от които ще се, вероятно, ще се удържат средства, за да се увеличават пенсиите, или греша? Разбира се, за това няма решение в пенсионната система, което с магическа пръчка да удовлетвори и работодатели, да удовлетвори и политици и пенсионерите, и за това трябва комплексни мерки, и тези мерки минават през реформи във всички останали секторни политики, защото през годините пенсионната система беше поднесена в жертва на нереформираните останали системи. Спирам ви тук, господин Адемов, и след малко ще се върна към вас. Давам думата на госпожа Христова, за да чуем и нея. Разбира се, каквото можем, каквото е изяснено вече, каквото можем в конкретика, трябва да се започне. Просто не бива повече да се бавим. Очевидно, числата са красноречиви. Влизаме ли в една своеобразна несправедливост на работещите и на пенсионерите? Аз бих казала, че това започва да се случва, което е недопустимо за една такава социално-финансова система, най-голямата социално-финансова система на държавата. Това е пенсионно-осигурителната система. Аз мисля, че за другите фондове, бременност, майчинство, безработица, нямаме тези проблеми. Но тук имаме. Ето, например, веднага трябва да се направи анализ и да се направят промени с субсидирането на минималната пенсия.
Едва ли ще се намери някой, който да каже, че тя стига за добро качество на живота. Но въпрос е, че това е пенсионна система. Някак си я тълкуваме в нашето съзнание, включително и в изказванията на политиците, като социално-помощна система. Много хора са получавали толкова нисък доход, работили са на по-кратък работен ден и са имали малък принос, че ако им се сметне по сега съществуващата формула, минималната пенсия, тя не би могла да бъде 523 лева в момента или 580, както ще стане от 1 юли. Тя ще бъде много по-малка. Но някакси заради морално-етични съображения, бих казала, държавата гарантира минималната пенсия. Това за осигурителна система не е справедливо. Колкото и за много хора да не звучи добре, трябва да се получи това, което се получи, което е правилно и съответства на осигурителния принос на човека, а останалото, което не му достига, да се допълва до линията на бедност, която, слава Богу, вече се използва в България. От 1 юни миналата година започнаха да се дават и социалните помощи, като се има предвид така процентно съотношение с линията на бедност. Ето, веднага трябва да се погледне ситуацията с гарантираната минимална пенсия. Трябва да се отиде и по-нататък, да се види за размера, за дела на осигурителната вноска, която отива във втория стълб. И да се види съответстват ли разходите за управление на нашите пари. Веднъж да се включим във втория стълб, веднъж да се администрира, веднъж да се управлява, веднъж да се инвестира. Такси, които може би не съответстват и не е правилно да има такива големи разходи от парите на хората за втория стълб, макар че втория стълб, универсалните пенсионни фондове, те 20 години само съществуват. За да получиш пенсия от първия стълб, все пак около 40, 36, 40 години трябва да си работил му там, но това е време, където също трябва да се направи незабавен анализ и да се отстранат тези нередности, както и да се дадат права на хората, да се промени законодателството, да могат да решават, както ги наричат мултифондове, да решават дали в по-малко рискова инвестиция, в средно рискова или в по-рискова инвестиция да се инвестират техните пари с цел доходност, защото там пък единствената цел беше да се умножават, да се увеличават парите. Това е капиталова инвестиционна схема и да могат да се увеличават парите, които хората заделят за пенсия. Добре, финални думи от вас, господин Адемов, по отношение на комплексните политики, които трябва да се случват паралелно с реформирането на системата. Вие казахте, че тези комплексни политики на практика трябва да засегнат всички сектори други в публичния живот. Преди това обаче ми се ще да кажа няколко думи за минималната пенсия, защото това е изключително бързо, важен. Бързо, моля ви, защото нямаме никакво време. Тогава ще кажа само няколко неща. Да. Основният принцип в пенсионната система е принос права, т.е. да получаваш размер на пенсията, който да отговаря на твоя принос. За голямо съжаление, голяма част от хората, които получават минимална пенсия, нямат този необходим принос. Но за да може да се извърши това, което казва госпожа Христова, да добавят социалната система, или трябва да има специален фонд, който да попълва тази празнота, или трябва да има смело политическо решение, което да направи така, че през системата на социално подпомагане, където има подобен критерий, да се доплаща тази разлика от приноса към минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст. Аз не виждам такава смелост в политиците, защото това е изключително непопулярна мерка и трудно ще се стигне до нея, но тя по някакъв начин може да възстанови усещането за справедливост. Защото в момента минималната пенсия се определя на базата на политическо решение всяка година с бюджета на държавното обществено осигуряване. И за да може на практика да се реализира това нещо, трябва да има политическа воля. Политици са тези, които оценяват цената на едно или друго решение. Що се отнася до другите секторни политики, пенсионната система не може
да допълва това, което не е направено, примерно в системата сигурност, примерно в земеделието, примерно в рудодобива и така нататък. Защото през годините тя беше призвана да решава всички проблеми. Не може и няма как да ги реши, и ако се опита да ги решава, винаги ще имат такива дефицити, за които говорим в момента. Благодаря ви, господин Адемов, за това, че се включихте, макар и от разстояние в нашия ефир. Финални думи от вас, госпожо Христова. Бих искала, ако мога да допълна това, което каза доктор Адемов, да, политиците трябва да проявят малко повече воля и повече кураж, но и много мъдрост и експертност да използват. И също така да се преустанови тази практика, да се търси начин да се решават широки социални проблеми с пенсионно-осигурителната система. Тя е осигурителна система и нейната роля е друга, да отчита приноса на хората, осигурителния им принос, и по този начин да гарантира осигурителни права. И това е още една тема в днешното издание на Твоя ден с продължение, защото дискусията ние хубаво я водим тук с вас, експертите. Хубаво обаче да се води на други места. Визирам държавните институции, дори и парламента. Трябва да се води такава дискусия, да се търсят решения на проблема. Да. На въпросната дупка, която пък експерти и економисти постоянно наричат наистина дупка от много-много пари в пенсионната система. Аз мисля, че дискусията те първа ще продължава и ще става все по-интензивна, но и трябва своевременни и смели решения. Благодаря ви много за това гостуване и на вас. А сега, уважаеми зрители,